Новосъздадения временен приемен кабинет в многопрофилна болница за активно лечение Иван Скендеров за случай на коронавирус получи дарение. През миналата седмица медицински сестри, работещи там, информираха евродепутата Андрей Новаков, че имат само един предпазен костюм, който се предава от сестра на сестра, а също така са принудени да си купуват сами предпазни маски. Тогава той пое ангажимент да ги снабди с липсващите предпазни средства. Ако имат, поемам ангажимент до края на седмица да получат защитни облекла. Колкото кажете вие, че имат нужда, ще ги умножим по 2 и ще ги оставим до края на седмица. Много ви благодаря. Няколко дни след даденото обещание, Новаков лично занесе в приемния кабинет предпазните костюми и защитни маски. Господин Новаков, през миналата седмица обещахте да направите дарение за Гоце Делчевската болница. Днес го изпълнявате. Какво дарявате? От началото на кризата, която се зароди с болницата, до мене и до господин Джинкров достигна информация, в която лекарите не са обезпечени с предпазни средства и маски. Така че това, което правим от името на цялата група на ГЕРБ тук в Общински съвет и в Гоце Делчев, сме подсигурили 10 предпазни облекла за лекарите, както и 50 маски, с които тези, които са на първа линия, да могат да бъдат защитени.